Черно море са един от най-агресивните отбори в РБ Лига. Очаквахме точно този сблъсък с този противник да е изключително тежък. Мисля, че първото по време отстъпвахме няколко компоненти, особено в играта така, във въздуха и един отбор се губихме в средата на терена. Второто по време мисля, че в това отношение така поизравнихме играта и успяхме да организираме така и някои добри атаки, от които можеше да се стигне до гол. Естествено, и те имаха някои ситуации, при които можеше да отбележат, имахме късмет. Този директен бой те трябваше на всяка цена да го спечелят, за да намалят разликата в точките. Успя да се задържи също така 4 точки разликата. Ние очаквахме по този начин да подходят те. На всяка цена да се опитат да спечелят матча. Имаме два тежки матча до края. Гости на Лудогорец и домакини на Локомотив Пловдив на първи и на втория. Изключително тежки матчове, но ще се така амбицирани сме да се представим на ниво и да печелим точки. Аз обичам по принцип агресивния стил на игра. Обичам да притежавам и на топка, ние да сме доминантни отбор, да печелим да печелим особено така с висока преса, да печелим топката високо, за да сме по-близо до вратата. Така, опитахме се тези няколко седмици, откакто сме заедно да поработим в това отношение, но се изисква време естествено. Но аз обичам моите отбори да играят доминантно, да сме водещите отбори, да пресираме и да притежаваме топката и да създаваме положение.